да кажете кой натърси. Ето, в амбулаторния дневник, примерно за днес, виждаме колко са новите пациенти, какви са процедурите по здравна каса, колко рентгенографии има направени, какви са приходите за деня и какви са задълженията. Отиваме в другата клиника, вижте как я сменяме. Так, намираме се вече на регистратурата на другата клиника. Виждаме какво се случва там. Кои доктори са на работа, колко са новите пациенти, какво се е случило, какви са парите по банка, колко пропуснати разговора има. 0 пропуснати разговора за вчера и 0 пропуснати разговори за днес. Няма да ви казвам какво беше едно време, няма да ви казвам какво е в клиники, в които все още не сме интегрирали централата. Тук са едни числа умопомрачителни. Известни са. Известното е, че около 30% от разговорите се пропускат. График пациенти. Може да влезете да видите